Благодаря Ви, госпожо Председател, за думата и за разбирането. Уважаеми господин Министър-председател, дами и господа министри, уважаеми колеги! Първо, искам да изкажа благодарност и възхищение от моралния акт на госпожа Агайн. Съпричастност към потребителите и от тази гледна точка нашата парламентарна група вероятно ще подкрепи оставката, защото е неин акт, а не защото е искана от правителството. Второ, от всичко, което чухме до тук и от много внимателния анализ, който аз, натоварен от моята парламентарна група, направих, е пределно ясно, че Комисията за финансов надзор като цяло се е свършила работата. Съобразно европейското и българското законодателство. Учуден съм от липсата на комуникационна стратегия. Всъщност, дали трябва да се чудим? Това не е първият случай, в който такава няма. Не само от кафене, до голяма степен и от други органи на изпълнителната власт и независими органи, а и от самото Народно събрание. Но учуден съм от изключително голямата доза незнание и неразбиране на проблема и от това, че хора, които би трябвало да знаят, не го знаят и не го разбират. Какво разбрахме от изложението и от доклада? Първо, че е отговорност на страната, която дава лиценза да извършва надзор. Категорично и ясно. По европейските регламенти. Второ, че режима е уведомителен. И нашите застрахователи правят също. Когато имаш лиценз в една страна, оперираш в друга, само уведомяваш. Къде е тук отговорността на Комисията за финансов надзор? Трето, има смесване на понятия, което е нормално обикновените хора и потребителите да не разбират, но не е нормално хората, които се занимават с тази материя, да не разбират. Господин министър, гаранционните фондове са създадени и обезпечават това, което се получава, когато настъпи щетата. Да. Те ни обезпечават вноските, колеги. Всички премиите, всички гаранционни фондове в Европа, където са създадени, казаха в 12 страни, няма създадени изобщо такива. При нас има. Но тази ИОПА, която дигнахме като знаме по време на ЕКЮАРите, която се месеше с много извън правомощията си, тя не е предвидела в законодателство защита на потребителите в Европейския съюз. Защото тя внася в Европейската комисия като надзорен орган, нейно е задължението. Имаме обезпечение като настъпи щетата. Има задължение гаранционни фондове да бъде изплатено обезщетението. За да не би да пострадат трети лица. Да не би да пострадат европейски застрахователи, към които има иск и те трябва да го обърнат към иска към този, който е, при който е застрахован за гражданска отговорност. Но за при фалит на застрахователя, какво се случва с вноските на потребителите? Мълчи крещящо Европа, господин министър и господин министър-председател. В нито една страна няма предвидено такова законодателство. Потребителите горят навсякъде, ако това се случи. А то се случва много редовно във всички страни в Европейския съюз. Само да ви припомня. Кризата в Гърция, голямата финансова криза, започна с фалит на 7 или 8 застрахователя, не банки. Така почна. И аз съм съгласен с министър-председателя и с правителството, че този въпрос не бива да бъде подценяван. Обаче, да гледаме нещата такива, каквито са. Имам усещането, че някой е бил подведен по отношение на информацията, по отношение на разпоредбите, по отношение на понятията, по отношение на европейското законодателство, по отношение на отговорностите на Комисията за финансов надзор като надзорен орган, по отношение на юридическите лица, които са получили лиценз в друга страна от Европейския съюз. Тези неща ние
ние като законодател трябва да сме наясно с тях, когато търсим отговорност, когато искаме да подобрим законодателство. Можем ли ние да вменим на Гаранционния фонд по законодателен път да изплаща и вноски на фалирал застраховател? Сигурно ще бъдем първата страна в Европейския съюз, няма лошо. Трябваше ли да го направим досега при положение, че изобщо това го няма в регламентите и изобщо в законодателството? На този въпрос аз не мога да отговоря. И сигурно никой не може да отговори. Защото ние, и друг път съм казал от тая трибуна, ние толкова сляпо следваме европейското законодателство, като че ли то е божественото законодателство. Нали, то е декалога. Не, то не е декалога. То е просто едно законодателство, изпълнено с кусури, и тези кусури накараха и отношението към потребителите, англичаните да излязат от Европейския съюз, не по погрешка, не по лоша пропаганда, а защото виждат тези недостатъци. А и ние вече ги виждаме. По-нататък, конкретно по този случай. Какво се е случило след като се обявява в несъстоятелност компанията? Стъпка по стъпка, ние виждаме, че Комисията за финансов надзор е предприела абсолютно всички мерки. Включително и комуникация с съответните органи в Кипър. Потребителите обаче искат своето. Ние като политици трябва да направим нещо. Нормалният дебат тук щеше да бъде, ако бяхме се концентрирали върху мерките. А не първо да се опитваме да търсим отговорността, кой ще я поеме, защото сега виждаме, че я поема човек по морални съображения. Няма вина. И ще видите, че проверката ще докаже това. Целият орган кафене няма вина. Не говоря за госпожа Агайнса. От тази гледна точка дебатът е тук твърде обърнат. Коня беше зад каруцата вчера и ние днес едва сега се запознаваме с фактите и сега коментираме тези факти. Според мен не трябваше да бъде така, защото в крайна сметка наше задължение е да вървим пред събитията, а не след тях. Ние ще подкрепим нашата парламентарна група всяко предложение, което би обезщетило българските потребители на тази застраховка. И категорично ще се противопоставим от тук нататък срещу всеки опит да бъде вменена вина на регулатора по отношение на този застраховател, на неговия фалит. Докато не бъде доказано обратното, приемаме акта на оставката на госпожа Агайн като морален акт и смятаме, че трябва наистина да помислим какви мерки да предприемем, защото, господин министър-председател, аз се обръщам към вас. Нещата, които се случват, като професионалист се интересувам от тази сфера, нещата, които се случват в зелена карта, много скоро ще доведат до подобни проблеми. Там, защото този проблем трябва да бъде контролиран, затова се обръщам, защото смятам, че вие имате правомощия и достатъчно политическа воля да го направите. Там има проблеми в зелена карта. Там действа един европейски механизъм по едно споразумение, при което безусловно се плащат щети в други държави и където се източват стотици милиони на българските застрахователи, разбирайте на българските потребители. Попитайте, аз предлагам в бюджетна комисия да направим този дебат, да извикаме асоциацията, да извикаме зелена карта, да извикаме, защото това е гражданска отговорност. И да видим какви пари отиват там и дали има сигнали за престъпни мафиотски схеми там, извън територията на България. Има достатъчно такива сигнали. Това би било превенция за неща, които биха се случили и по-нататък. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Цонев.